Част 11. Хайде да си тръгваме, защото вече се да ми побиват тръпки от това мазе. Хайде, тъкмо и тъкмо минаваме. От тук ще си вземем нещо за ядене. Къде ще седнем само, че... Детенце, може ли да ни отправиш място, защото имаме проблеми, искаме да седнем 3-4 заедно. Добре. Пайди, братче, да се махаме. Хайди, Изи, Макс и Джейк, елате. Хайде на тия маси, защото по-добре имаме... Защото са по-добре и има за 4 място. Хайде, аз ще седна до гаджето ми, аз ще седна тук. Кой ще плаща? Аз ще плащам. С карта, разбира се. Какво ще искате? Аз ще искам... Какво ще искате? Един бургер с Кока-Кола за Ели и една пица за Джейк и едно такова за Изи и за мене. Ще взема от нея лютите супи, ама crazy hot. Добре. Колко пари ви държим? 15 лева. Добре. Ето. Аз ще си оставя телефона вътре, защото ще се изгуби някъде. Ще оставя това на масата. Готина закуска. Много вкусно беше. Много вкусно беше. Хайде да си вървим у нас. Добре, Джейк. Хайде, прибрахме се. Хайде, скъпичка. Хайде да вървим в спалнята. Брат, аз тази вечер ще спа с Изи. Брат. Очаквайте част 12.